покани Клара Манова, иска да каже нещо. Ами... Или не? Може и не, може и не. Може и направо да скачваме в филма и след филма. Ще кажа, за да ги представя, че тук са много така интересни хора от екипа. Какво да кажа точно? Ами филма Тарифата беше създаден по... Така, ние се запознахме по време на едни актьорски въркшопи, когато настоящия и наистина съществуващия тук пред вас прекрасен продуцент на филма Николай Ангелов, който също участва в филма. Беше един уъркшоп на импресарска къща Визион и там се запознахме и той ми даде свои материали, които той е написал. И тогава разбрах, че той има рядката дарба да пише сценарии и то в рими. Ние тогава го разработихме според теориите за 12 сценовия филм, 4 сценовия, понеже съм живяла много дълги години в Лондон, 25 години, и там сме усъвършенствали тия всичките холивудски теории за 4 стъпки, 7 стъпки, 12 стъпки. Тук не ги виждам много да ги промотират тя как се развива сценарий, но той разви по време на тия уъркшопи своя сценарий. Измислихме му заглавието, което се смени няколко пъти, решихме, че ще е Тарифата. И тогава той ми каза, аз искам и да играя. И като му направихме пробни снимки, се оказа, че той просто за мене е много близко до нещо като българския Том Ханкс. Такъв един неприхватен, нали, не сръчен, уж така, ама това му е на него просто същността. И също така имахме щастието да поканим за една от ролите тук присъстващия Станислав Пеев. Вие много добре познавате. За хубаво ли заложено? Предлагам, да. И който е прекрасен и който играе тук във филма един милионер от... Дай Боже така и да станеш, както и да е дали. Както ме гледате, какво друго да изиграе? Да, милионер от Дубай. Кара Инфинити, ще говорите, че кара Инфинити. Той направо ни същи са, значи ние 10 страници сме заснели в 5 дена, което е рацио 1 към 5. И това е много така силно, като че ли. Миналото тримесечие филма беше избран за един престижен фестивал в Лондон и се прожектира в Метро кино, поради което ни бяха казали, няма да го пускате на YouTube, ама сега вече можем да го пуснем и ще го пуснем, но фактически българската премиера е тук в студио Пластелин. Нека да ги поканя да ги видите сега. Нека да излезете! Аз още не съм огледал. Петък вечер вече наближава. Любимата ми жена насреща ще поканя. Стига толкова за сега работа. Ще се обадя и ще си бъдем само двамата.
Обаче, един ден в Дубай, Баяб газалаш. Ана базбатал залаш. А. Ма фима шакел. Любовникът отпрашил с две-три жени и с тях си играел любовни игри.